Здравейте! Реших да направя това клипче, за да можем да се опознаем и да съществува 10-ти епизод. Моля музика да се намалят. Така. Ще ви кажа гадните неща и хубавите, но преди да ви ги кажа, ще ви кажа, че те не искат да говори за нейния живот. Но Мария Дапкова, която беше победителката в нашия конкурс красота, тя ще да обяснява за нейния живот, как е било, хубаво ли е било, трябва ли да избира нещо или не трябва. Сега, аз ще обясня. Като малко имах един най-добър приятел и той беше моето куче Харли. Тя ме напусна. Не тя ми, всъщност, баща ми я продаде защото имаше едни хора, които си нямаха дете и тата реши да я остави в един дом. Другата лоша история е, че ми купих още едно куче, което ме хапаше постоянно. То се казваше Ричи. Беше дакел. За него изобщо не мисля, защото той е на село и вече има деца, живее се щастливо. Може би Карли вече умряла. Така, хубавите истории са, че имам доста добри приятели, които ме разбират и на които мога да разчитам. Това е хубаво. И в момента има две ковмицинки в нас, две мои най-добри приятелки, които наистина се разбират и в мен се пращат музички. И много забавно да си комуникираш с някой, който познаваш, ти е много забавно. Те... Какво за нас? Какво? Аз те звъня? Да. Беше му пратила съобщение по WhatsApp. Сега ли? Не, съм ги гледна. Така. И също гадно е, че има някои хора, които ме ненавиждат и че уж не им дава да играят с мен, а това изобщо не е вярно. Сега една моя най-добра приятелка трябва да избира, но тя се опитва някакси да го разбира като приятелски, като по шега. Но то не е шега. Тези две комицинки са мои най-добри приятелки, защото се познаваме от първи клас, а с едната се познаваме от повече от първи, по-малко от първи клас. Това беше моята история, това е 5-ти епизод. И следващия епизод Мими ще разказва в своя живот, не победителката. Тя съм сигурна, че се чувства щастлива.